Клубният футбол на острова се завръща с гръм и трясък под формата на големият матч между Ман Сити и Ливърпул с блъсък на ранен етап в турнира за купата на лигата. Двоята в четвъртък вечер. Нетърпеливите да се върнат към клубните футболни страсти ще бъдат задоволени, когато един срещу друг излезат тези два отбора, независимо в този, може би, подценяван от време на време турнир в Англия. За мен нетърпението ще се изрази под формата на много попадение. Няма как да бъде иначе, когато от едната страна е Ерлинг Халанд, от другата Мохамед Салах и всички техни съотборници. Не случайно коефициентът е в водещите букмейкери за овър е сравнително нисък, но нека да се върнем към клубния футбол с едно по-разумно и не чак толкова рисковано предложение, каквото е именно това. На 2 гола и половина, 1,60, скромен коефициент, но може да го комбинирате с някои от опциите, които включват това или Холанд, или Салах, някой измежду тях двамата да вкара гол. Разбира се, другото любопитно нещо е как голямата пауза по това време на годината за пръв път ще се отрази на всички футболни тимове, независимо за кое първенство и кой турнир става въпрос. Но от мен на 2 гола и половина, въпреки всички обстоятелства и детайли, мисля, че ще има попадение на този матч в четвъртък вечер. 1,60, едно добро начало, опитайте.